Гледате актуалното интервю на телевизия СКАТ. Понеделник в студиото е лидерът на политическа партия Консервативна България Борис Ячев. Здравейте, господин Ячев. Здравейте, господин Кръстев. Да започнем с това. Вчера младежки организации организираха протест, който бе под наслов вън мигрантите от България. Важно е да подчертаем, че наистина протеста беше непартиен. Там бяха предимно млади хора с ясни искания. Какви са изводите, които днес трябва да си кажем? Като гражданин, който се присъедини и подкрепи протеста, първо искам да поздравя всички млади хора, които присъстваха, десетките хиляди млади хора, защото снощи по време на протеста и шествието по централните улици на София имаше не просто няколко стотини или няколко хиляди души, имаше няколко десетки хиляди души. И мазните либерални медии се опитаха да представят протеста като сборище на може би 200-300 човека, които са събрали без някаква идея, без някаква цел. Видя се, че младежките организации са свършили перфектно работа. Имаше желязна организация, издигане и развиване само на българския национален триколор. Много стройна организация и се радвам, че младите хора не се подадоха на безбройните провокации, включително и от различни медии, които искаха да представят протеста като сборище на неонацисти. Присъствам и на протеста и тази гледка от няколко десетки хиляди млади хора, които скандираха вън мигрантите от България, показва, че България ще бъде, може би, една от малкото, да не кажа, една от последните държави, която е категорично решена да даде сериозен отпор на мигрантското нашествие. Нещо, което останалите европейски държави пропуснаха да направят. Германия, Франция, Белгия, Холандия, Италия включително, те закъсняха с тази силна обществена реакция. И тук се радвам, че младите хора в България, аз съм сигурен, че следващия път там до тях ще бъдат и техните родители, по-възрастни хора от семейство, техни приятели, хора с по-голям житейски опит. Тези млади хора заявиха ясно и категорично едно. Не желаят София и останалите големи и малки български градове да се превърнат в онези европейски столици, в които виждаме ежедневно терор на мигранти, виждаме вандализъм, виждаме грабежи, виждаме масови изнасилвания по различни празници, където местните хора се държат като жертви и са оплашени и са ежедневно обект на насилие, а мигрантите, пришълците се държат като хора, които са над закона и за които няма по никакъв начин никакви ограничителни мерки. Това показаха младите хора с нощ, че няма да допуснат България да стане поредната жертва на мигрантските безчинства. Враговете на протеста, обаче и те си свършиха добре работата. Първо да кажем, че протестът трябваше да бъде пред МВР. Такова беше съгласувателното писмо на организаторите. Не се случи точно така. Да, изводите са ясни. Управляващата сглобка обаче доведе младите хора на този протест. Заради тях се случи. Видях, че за първи път, може би, част от младите хора, организатори, включително и искам да те поздравя като един от организаторите на протеста, който пое така основната част от отговорността за това протеста да мине по един нормален, цивилизован начин, с ясно заявена позиция и в същото време без ексцесии, без подаване на провокациите. Младите хора се сблъскаха, всъщност някои от тях, може би за първи път, се сблъскаха с много яростната негативна реакция на различни институции. Имам предвид институции в лицето на либералските медии, мазните либералски медии, които се видя, че или игнорираха протеста, много късно в новините. Нямаше просто как да не дадат дори най-така крайните евроатлантически телевизии, нямаше как да не дадат шествие на няколко десетки хиляди млади хора в центъра на София. Първо, безразличието на медиите. Второ, реакцията на институциите, които се опитаха да неглижират протеста. Трябва да ти кажа, че изключително неприятно впечатление ми направи изказването на представители на Министерство на вътрешните работи, и то в лицето на хора от професионалното ръководство, които заявиха, че едва ли не мигрантските сблъсъци през последните 1-2 дни
със всъщност свада между различни компании. И даже в един случай става дума едва ли не за сърцето на момиче. МВР пропусна услужливо да каже, че става дума за опит от страна на 26-годишен младеж от египетски происход да похити 14-годишно българско момиче. И по всичките по всичките закони на наказателна кодекс, това е педофилия. Отношение на 26-годишен с 14-годишен. Кога педофилият се толерира от структурите на МВР и се представя като нещо традиционно обичайно в София и въобще в българските среди. Сблъскахме си с реакцията на официалната управляваща, официалната власт. Днес вече виждаме и ни последващи реакции, които са реакция на гузните и на виновните в случая, защото след този протест, днес има един законопроект внесен, Столичния общински съвет се сети да заседава днес извънредно заради проблемите с мигранти, така че снощният протест отвори очите на много хора. Показа, че да, в България има един проблем, който за сега е все още в зародиш и ако ние не вземем реални, радикални, решителни мерки срещу този проблем, то този проблем може да бъде една много сериозна язва в българското общество, много голям проблем за сигурността на всички български граждани, независимо дали живеят в София или в някой малък град, защото, за съжаление го казвам, от въздушния Шенген вижда се, че преди да се възползват българските граждани въобще, да могат да пътуват, се възползват мигранти. Благодарение на договорите, за които никой не даде ясно обяснение, които са подписани и отстъпките, които ние сме направили, благодарение на въздушния Шенген, всеки ден ни стоварват с самолети европейски държави, се отървават от мигранти с криминални досиета, осъдени престъпници, престъпници, които трябва да лежат в европейските затвори за убийства, грабежи и изнасилване, а тук те идват и в България могат да щъкат свободно из цялата територия. И първо нещо, което беше, поне на мен ми се стори много цинично, съм сигурен, че повечето млади хора го оцениха така, докато пред МВР зрееше бунта на протеста, огъня на протеста и няколко десетки хиляди млади хора скандираха вън мигрантите от България. Само на 200-300 метра от там, управляващи от сглобката, циничност преговаряха и разпределяха порциите на властта. Това за пореден път доказва, че тези хора, които са в управлението на държавата, отдавна са скъсали с реалния живот, отдавна са скъсали с проблемите на живите българи и те нямат моралното право повече да управляват. Добре, предстои да видим. Благодаря ви много за това участие. Борис Ячев, лидер на Консервативна България в актуалното интервю на телевизия СКАТ, а ви останете с нашата програма.